Започваме с урок номер 1. В него ще говорим за малко за алгоритъма на Stories, какво показва, на кой решава да те покаже и по какъв начин се избира вие какви сторите да гледате, защото горе-долу се е доказало и е сметнато, че виждате едва 5% от сторитата на хората, които следвате. Следователно, вие виждате основно хората, с които най-много се ангажирате. И под ангажиране говорим хората, с които най-често си разменяте първо съобщения, след това реакциите на сторита и след това вече се гледа лайкове и коментари на фида. Точно така, на постовете ви в фида, независимо дали са снимки, карусел или Reels. Как решава Instagram да ви показва тези сторита? Може да си направите, например, експеримент. Ако доскоро, примерно, сте забелязали, че на някой приятел или приятелка не сте виждали скоро сторитата, може да започнете да му пращате съобщения и ще забележите, че примерно след 5-6 дена някъде, след размяната на няколко така съобщения 1-2 дни, вие ще започвате да виждате доста по-често съдържание от него. Това е така, защото Instagram иска да ви показва повече от нещата, които харесвате, а не такива, които не харесвате. Съответно, това важи и за Stories, не само за Explorer пейджа. Той се опитва да ви показва неща, към които добре ще се ангажирате, които ще ви държат повече в апликацията. Това е основната цел всъщност на Instagram. Вие да седите дълго в апликацията и съответно да виждате техните реклами, чрез които те печелят пари. Следователно, те ви показват сторитата, към които най-много се ангажирате и подобни такива. Знаете, че горе-долу на всяко трето-четвърто стори следва реклама. Рекламата е винаги такава, каквато алгоритъм е забелязал, че вие наскоро сте писали, търсили в интернет или, това може някой да ги шокира, но такава реклама, за която сте говорили. Не знам дали всички сте чели Instagram правилата им, когато сте си правили акаунт. Аз между другото също не съм, но едно правилата на Instagram е, че вие давате съгласие, правейки си акаунт, те да слушат, да виждат и да четат това, което търсите. Знаете, че дори когато телефона ви е наблизо, да, има и такъв viral reels и TikTok, знаете, и където доста жени говорят на телефона или на таблета на мъжа си за неща, за които иска да му показва реклами. И точно това е инспирирано от тези условия на Instagram, че всъщност има право да ви подслушва. Ето така, Instagram ви държи в апликацията и ви показва съдържание, към което вие се вълнувате. Следователно, вашите сторита също се показват на хора, които се ангажират с вас и които харесват подобно или ваше съдържание. Например, показва ви на хора, които са ви писали съобщения, наскоро са ви харесвали или коментирали постовете, също така на хора, които редовно ви реагират на стикерчетата на стори или хора, които ви слагат лайк на сторито с ръчицето. Вашите сторита, т.е. на всеки един човек, е нормално да се показват на между 7% от вашите последователи. Горе-долу на 1000 последователя е нормално да имате между 75-80 гледания на стори. Това е абсолютно нормално. На 2000 се пада някъде около 160 и така нататък. Всичко над този процент е супер. Така че, ако имате над 5%, дори се смята, че е нормалното, нали, средно ниво, ако имате над 5% гледаемост, вие имате добър engagement. Но колкото повече, разбира се, толкова по-добре. Как може да правим повече сторита, които хората се ангажират? Това е чрез интересно съдържание и също така с няколко трика, които биха ви помогнали, дори когато правите интересно съдържание, алгоритъмът да ви показва на повече хора, защото по някой път, благодарение на предни сторита, вие сте се закучили и алгоритъмът смята, че следващото ви стори не е интересно за вашите последователи и не го показва. Смята се, например, че е много важно вие постоянно да имате сторита. Това отдавна не е така, точно защото платформата е прекалено населена, всички качват се възможно съдържание и хората са просто разглезени от към контент и от към съдържание и доста често на тях им става скучно. Затова много е важно винаги първото стори, което качвате, то да бъде най-интересно, ангажиращо или с някаква вид интрига, така че да може да задържи вниманието на хората и те да не излизат от него. Всяко следващо стори, разбира се, би следвало да развива дадена история, така че то да бъде интересно и да може да ангажира последователите ви. Какво имам предвид? Имам предвид, че винаги ако първото ви история, примерно да кажем една чаша кафе, само с надпис на утро, тъй като хората
виждат това нещо прекалено често и примерно ще го видят на още 5-6 човека, които следват, те не се ангажират. Добре, няма да сложат лайк, това е поредното стори за добро утро, те просто го подминават, виждали са го прекалено често и съответно прескачат вашето стори, защото знаят, че сигурно и следващите ви ще бъдат така. Това дава лош знак на Instagram, че следователно след като хората така по-честичко излизат и не продължават към следващото стори ваше, им дава сигнализация, че може би те не са ангажирани, не се интересуват от вашето съдържание, което подсказва на Instagram, че и следващите ви сторита няма да бъдат толкова интересни, следователно би следвало да не ви показват, да се обърнат към друг креатор, който може би ще прави по-креативно и съдържание, което хората се ангажират с него, следователно той ще поддържа повече хора в Instagram апликацията да седят по-дълго време да скролват в сторитата и така вашите сторита загиват. Какво правим в случая? Ако качим някакво стори, което забележим, че първоначално не е така дал добър енгейджмент, няма достатъчно гледаемост, не са примерно хората реагирали добре на стикерчета, нямате толкова гласуване. След това качите второ и трето стори, забелязвате, че дропаута е голям. Примерно първо са ви гледали 100 човека, на второто стори са ви гледали, да кажем, 30 човека, не се качва гледаемостта. По-добре оставете сторитата да изтекат, изчакайте 24 часа, наистина те да изтекат, просто да свършат. Това е цикличността на Instagram. Сторито е 24 часа. Хубаво е да го изчакате, то да изтече и след 24 часа, след като изтекло, дайте си почивка 2-3 часа. Това ще е достатъчно на алгоритъма да се ресетне и вече може да качите ново стори. Като разбира се, се стараете първото стори винаги да е много ангажиращо. Например, дори да е чаша кафе с добро утро, може да зададете някакъв интересен въпрос с стикерче за реагиране и по този начин да задържите вниманието на вашите последователи, те да отреагират добре на сторито и по този начин ще дадете сигнал на Instagram, че хората се ангажират с вашето стори. Следователно следващото ви ще бъде показано също по-напред в редиците. Знаете, че когато си отворите Instagram, виждате 3 или 4 снимки, зависимо от мобилното ви устройство, горе, така че Instagram не може да показва прекалено много съдържание и трябва винаги ви да се стараете да бъдете един от първите 3-4, за да може хората да натискат и да скролват. Най-консумираното съдържание за момента в Instagram са сторитата. По инерция просто сторитата са разположени горе и е много по-лесно, като влезнеш, просто по инерция си свикнал, цъкаш на сторитата, разглеждаш всичко, каквото е качено за деня. Плюс това сторито е един от най-старите инструменти на Instagram, почти от самото им създаване те имат сторита, една-две години по-късно мисля, че го внедриха, така че хората са свикнали с стористе. Той е вече доста стар инструмент, хората са познати и знаят къде да го навигират, бързо се ориентират къде са сторитата, какво се случва в сторитата, докато примерно Reel са малко по-нов вид контент, хората не са свикнали, долу бутоните често ги разместваха, вече махнаха шопинга, Reel пак се премести на друго място, хората не толкова често цъкат да нямат навика по-скоро да цъкат и да скролват в фида за Reels. Има ли трикове, по които да можем да удвоим гледаемостта и да създаваме съдържание, което да ни носи още повече нови последователи? Има ли вероятност за нови последователи от сторис? Те вледаха отново локациите, като слагайки локация на сторито, всички, които отиват в локацията, могат да го виждат и съответно така може да предизвикате хора да влязат в акаунта ви и да ви последват. Но за момента сторис останаха един инструмент, който основно е за това да накарате вашите последователи, след като вече са ви последвали, запознали се с вас, да станат ваши лоялни фенове. В смисъл такъв, че вие може да имате много красив фид, те ви последват, но тук нататък какво? Интересното ще бъде какво вие споделяте в стори, вашето ежедневие, нещата, които показвате и така ще може да накарате хората да се ангажират повече с вас и да останат ваши последователи, а не да ви следват след една-две седмици. И съответно, ако сте бранд, ще накарате хората доста по-често да влизат в магазина ви, да разглеждат вашите продукти, защото с сторията може да им спечелите доверието, да разказвате за вашия бранд, просто да създадете една общност от лоялни последователи и потребители. Друг трик е да вземете почивка от сторис. Това вече доста често виждам, че хората го правят. Допреди една година никой не го правеше, постоянно цъкаха сторита, алгоритъма не можеше да се рестартира и примерно ако имаха някакъв флоп в гледанията първоначален, после той драстично също продължаваше, хората се чудеха защо и това е една от причините, хората се изморяват, алгоритъма се изморява, трябва да му дадете един лек рестарт и да си оставите първо време вие да имате един ден или 2 дни или 3 дни, независимо колко ви е необходимо, да зададете
хубаво, нали, стойностно съдържание, което после да качвате. Така че е по-добре вие да не присъствате на сторис 1-2 дни, отколкото да качвате само за да качите нещо. Между другото, много брандове правят тази грешка, смятат, че ако не качват стори, няма да продават. Ако един бранд разчита само на стори за да продава, значи някъде греши много, ама много. Стори наистина е инструмент, чрез който може да продавате и да печелите доверие, но ако постоянно се качват само едни продукти и се натяква на клиента, влез тук, кликни на този линк, дай това, купи онова, хората им писва, хората вече са много разглезени, има страшно много брандове, особено след пандемията 20-та година всички започнаха, дори и малки бутици, които до сега не са имали никакво онлайн присъствие, дори те вече имат Instagram, Facebook, дори някакъв вид портфолио или малък магазин и хората просто виждат прекалено много съдържание, което те не могат да изконсумират. И ако понякога или ако постоянно им се натяква за продажби или някакви такива неща, на тях им писва. Така че аз съветвам брандовете по-скоро да ползват сторитата, освен да споделят за новите си продукти и новите си промоции, да печелят и доверие, да показват примерно някои лоялни клиенти какво са купили, да показват интересни бекстейдж видеа, просто да печелят доверието на своите клиенти и да не са постоянно натрапващи се със своите продукти. Доста повече биха спечелили, ако показват повече естественост. За това дали е добре да използваме платформата само да създаваме съдържание. По принцип е хубаво да се използват нещата, които Instagram ви представя. Това са стикери, гридс, най-различни форми за създаване на съдържание, но това, че примерно едно стори ще бъде създадено извън апликацията Instagram, изобщо не влияе на енгейджмента. Ако вие направите стори, което е извън Instagram и го качите като видео, ако то е атрактивно и интересно, хората се забавляват, реагират на него, на Instagram изобщо не му пука вие къде сте го направили. Тяхната идея е да държите хората в апликацията, за да виждат реклами. А как ще ги държите? По какъв начин сте си обработвали видеото? Какво сте правили, тях това изобщо не ги вълнува. Хубаво е, когато имате стикери за гласуване, разбира се, те да са направени в Instagram, за да бъде по-добре и за самия потребител, да му бъде лесно да цъка, всичко да му работи адекватно. Не, че не се случва по някакъв път да сложим стикери, той просто да има глич някакъв в Instagram стикерът и за гласуване да не работи. Това не е това е грешка на Instagram. Но като цяло разбирате. Проблем изобщо няма, че вие ще създадете, да кажем, съдържание извън платформата и ще го качите. Идеята е да създадете съдържание, което ще ангажира и ще предизвика гледаемост. Но хора, примерно, не знаят какво да качват на сторис. Хубавото на сторис е, че няма нищо общо с вашият основен фид и тук не е нужно толкова да спазвате ниша. Разбира се, не е добре да има съдържание, да кажем, качвате нещо свързано с социални мрежи, след това си качвате кафето, след това си качвате, примерно, какво ще гледате на филм, след това си качвате ядене, тренировка, фитнес и така нататък. Всичко е добре да бъде структурирано. Един ден, примерно, решавате, че ще говорите за социални мрежи, развивате тази тема. Разбира се, след това можете да качите някакъв салат и да пожелаете лека вечер или нещо подобно по атрактивен начин, но основно е хубаво да имате теми. Темите да ги развивате, за да може да има някаква последователност на сторите и по-скоро сторите ви да бъдат наистина като сторителинг, отколкото като ни отделни 15 секундни фрагменти. Стремете се винаги в деня да си имате определен график и определени неща, които ще качвате и по този начин да си водите и план. Ние ще говорим и за създаването на план и също ще говорим за това какво да качваме и как да си подпомагаме с идеи, с стратегии и с план график за сторито специално. Също друг трик за повишаване на гледаемостта на вашата история е да споделяте естетическо съдържание. Колкото и да е странно, между другото, Instagram, още откакто започна и до ден днешен, е познат с това, че съдържанието, което се качва в него е естетически подбрано, красиво, съответно, ако вие качвате модерно съдържание, доста повече хора биха ви гледали, дори само заради факта, че харесват начина, по който вие сте комбинирали цветовете, филтрите, шрифтовете, как сте ги позиционирали, просто им гали окото. Това е много важно, защото доста често хората, примерно, прекаляват с шрифтовете, прекаляват с някои обработки и дори да е интересна темата, хората просто не им харесва визуално, окото им се изморява и бързо излизат от това стори. Така че, колкото повече наблягате на чистата и добре направена обработка, толкова повече ще имате гледаемо, защото за потребителя ще бъде лесно да скролва между сторитата ви, тъй като окото му ще бъде добре, няма да го дразни нищо и ще му бъде приятно да гледа вашето съдържание. Също така трикове, които не работят, гледам, че в TikTok още ги въртат, не знам как и защо,
Но да кажем, че хаштаговете в стори не работят все още. Преди работеха, преди 5-6 години, сега не работят. Все още има стикера хаштаг, той седи там, но не е активен както би било, ако го сложите в фида ви на пост. За момента той не носи никаква гледаемост, но смятам, че това скоро ще се промени тази година, тъй като те така върнаха и локацията. Предполагам, че ще върнат и хаштаговете в сторис, или може би само един хаштаг. Все още не съм сигурна. Предполагам, че ще бъде само един. Преди 5-6 години можеше да се сложи няколко хаштага, които да намалите, върху тях да сложите снимка и следователно всеки, който ползва хаштага, горе в кръгчето виждаше и самите сторис. За жал след това те спряха тази функция и от тогава сторицата останаха инструмент само за хората, които ви следват. Смятам, че през 23-та година те ще променят това и ще бъде доста по-лесно сторитата ви да се показват пред нови хора. Следователно, за да бъдат те атрактивни за новите ви хора, които те първа ви виждат, те винаги трябва да са визуално добре изглеждащи и подбрани, за да предизвикат интерес хората да влязат в профил и да ви последват и следователно така да предвижите профила си напред. Предполагам, че за урок 1 и 2 ще ви бъде малко скучно, тъй като ще кажа доста фундаментални неща. Тези това са фундаментални. Може би повечето ги знаете, но има хора, които съм забелязала, че наистина не ги знаят или е добре да ги преговорят, тъй като са забравили. Следователно, може би урок 1 и 2 ще ви бъдат малко по-скучни, но вече от урок 3, ден 3, смятам, че всеки, който е дори малко по-напреднал в Instagram, ще може да научи нещо ново и нещо интересно за него. Моят курс е подходящ по-скоро за хора, които са така базово и средно ниво. Професионалистите, които разбират доста от алгоритъм, от хакови трикове, с които си помагат да имат повече гледаемост и да продават чрез сторис, те по-скоро биха се възползвали от визуалната част, тъй като аз ще споделям доста интересни апликации и неща, които правя аз с сторитата. Знаете, че всеки има различен стил и смятам, че бих била полезна на някой да научи няколко трика и да научи нещо ново и полезно, особено за апликациите, за шрифтовете и за филтрите.